господин Рак. От деня, в който се роди е. От разпродажба. Със сигурност ще й хареса, господин Рак. Това морско конче е най-сладкото нещо. Не искаш ли да станеш моя пони? Перла насам, супер коралско е. О, небеса! Това е Били Фишкин! Здравей, Били! Ме, Не е ли прелестен? Да се провери цената. ме. Статуята на Перла е завършена. Получи се истински шедьовър. Ей, трябваше да наема ледения скулптор. Лед.